Здравейте, хора! Днеска купих хак, да ви кажа. Ето, това е съставка на криската. Не, това е напитка, полезна. Ако знаете, тя струва няколко цента или което там беше казал преди няколко месеца. Ето как изглежда. И не може да се засипва на капачката, ето вижте. И да стискате и да правите, може да се засипва. Това, че го купете. Купете го. Купете го, просто толкова е готино. Оставете лайк. Айде, чао.